в това видео сме в Занзибар. На едно риболно пътешествие. И преследваме огромни туни. Чуя влага в летището. Панахме някаква гад. Трябва само разберем каква е тя. Пичове, панахме някакъв групър. Само не знам, скален ли, отровен ли, ще ми яде ли, няма ли ме яде. Здравейте, драги колеги и приятели! Днес е ден 3, а вие сте в това видео, което е с супер странно заглавие. Аз съм на един остров, който е най-малко на 100 км от континент. А живота е прекрасен. Октомври месец, тук е 40 градуса, но няма проблем. Също така и носа ми е леко в бокса, но това ще го разберете по-нататък в клипа. В това видео сме в Занзибар на едно риболно пътешествие. Като сме на остров Латам, той се намира на около 70 км от Занзибар. И преследваме огромни туни. Не знам какво да ви кажа още, защото надали много добре се чувам. Него е отзад лагера. Вие ще видите кадри от всичко. Това беше малко като интро. Почвам да снимам от ден 3, защото сега ми идва чак музата. Може да не стигне този клип никога до вас, но ако е стигнал до вас, не знам. Сори, че ви кликбейтнах със заглавието. Нали, всъщност наистина клипа струва 100 000 евро, самите такъми, пътя и така нататък, но по някакъв начин трябваше да привлека вашия интерес, защото това видео заслужава вашето гледане. Останете до края да видите дали ще имаме успех с дебелите прасета. Ако нямаме успех, Лукулсиончето. Добре.
Не, не, не. Обкачи се. Не, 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 добре съм. Не, откачи се просто. Не бързай, не бързай. Не бъл нито. Това е Rainbow Runa. Не, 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 хубаво. Не, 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 Айде, Юсуф! Айде! Yes, this position, but you will have to lift it because it will not come by itself. It will not only come by itself. Very hard. Can I help with something? It's great. Thomas, I'm sorry for bothering you, but can you give me a little helping? Fucking same.